За нея модата е призвание, което продължава повече от 25 години. Отличавана е с не една и 200 дуетки за дизайнер на годината. Работата в ателието я окрилява и няма намерение да изоставя тази своя страст. Не пропускайте тази неделя, точно в 12.30 на обяд. Дизайнерът София Борисова. В другото лице. По канал 3.